Здравей, България! Да ви представя веднага гостите в студиото. Димитър Аврамов, Антони Гълъбов, Мирослав Севлиевски. Разбира се, в началото с коментар за тези санкции от Съединените щати към конкретни лица и последиците от публикуването на този документ, подписан от Байден, както уточни Милен Кермечев преди малко. Добро утро и добре дошли! Добро утро! Извода е прост. Трябва да ни казват отвън, че има проблеми. За мен, аз не бих се фокусирал върху конкретните лица, въпреки че това е интересно. Бих задал въпроса кой е назначавал тези хора и кой им е осигурявал политическа платформа да действа. Това е важният въпрос. Кое е правителство, кой е министър-председател, кое е парламентарно мнозинство и откъде идват те? Кой им дава подкрепата? Това е важният политически въпрос за България. Тоест, корумпиращите са показани, а корумпираните показват ли се? Трябва да си задаваме въпроса, кои политически сили са стояли и подкрепали това статукво? Кои? Кои са излъчили съответните хора и са ги назначили в съответните ведомства и кои са ги номинирали за институции? Тези отговори, разбира се, са ясни и те дават политическа посока на развитието на страната и на институциите. А що се отнася до... Има една институция, която е под голямо напрежение и при нея вчера имаше протест. Тя е българската прокуратура. Тя трябва да дава конкретни отговори на тези въпроси. А тя поставена ли е в добро утро и на вас? И вашия коментар. Очакват ли Съединените щати да видят в затвора някои от посочените лица според вас и ефективни присъди и дела за корупция конкретно или не? Нека да кажем, че това е втори подобен случай. Първото лице, което беше осветено, беше съдия. Ако си спомняте, преди около година. Съществената разлика в момента е, че посланието е много ясно, че корупцията е процес, който се развива в мрежа. Този път имаме осветена мрежа. Големия въпрос е в това наистина институциите да се опитат да разчетат тази мрежа и да видят как тя е свързана не само с политици, но и с икономически интереси. Така че онова, което е много съществено в момента, е прокуратурата да работи, а не да се занимава с охранителни действия спрямо протести. Това, че едното лице се свързва като инсталирало главния прокурор и като лице, по което не е работено, а е пазено, или то е използвало прокуратурата, а пък другото лице е ясно, тая му са най-сповдигнати обвинения. Това, че присъства Пеевски по този начин в документа, означава ли, че имаме удари срещу Гешев? Или не? Връзката според мен не е толкова пряка, още повече, че става дума за фигури, които са публично известни в България, но които действат през повече от последните 10 години. Така че в това отношение търсенето на пряка политическа съответствие е по-невярната следа. Ние се намираме в условия на тежка корпоративна война, която се води под повърхността на онова, което ни се представя като политическо противопоставяне. Така че много важно е разчитането на тази мрежа от фирми и зависимости. Много важно е да се идентифицират потоците, през които върви власт и пари. Корпоративна война, в която щатите участват, вземайки страна ли е това или нещо друго? Не, това е новия свят на Джо Байден. Джо Байден дойде. Станаха промени в Близкия изток, стават промени на Балканите, стават промени в Украина, стават промени и в България. Руските шпиони се гонят от различните държави и очевидно прокситата на руските шпиони бяха показани от американската държава в България. Пряка връзка беше направена с Васил Бошков и има доста намеци за Делян Пеевски, просто като бял боб. Но голямото нещо, което става, тези промени плюс зелената сделка на Байден създават новата среда за новото поколение, за поколението Z. Това, което се случи вчера, де-факто разчиства терена за новото поколение да влезе в българската политика. Какво прави? Тези мрежи, за които говорите тук, се посочват като лоши и казват българската държава да ги разчисти. Първо. Второ, казват повече бизнесмени, които искат, гледат на политици като на мажоретки, да не се случва в България, защото това беше практиката. И свършваме с оне период, който започна, да кажем, 2001 година, свършва сега и започва нова ера. Онези хора, които миналата година неплатени и неорганизирани бяха на площада пред президентството, идва техния ред и американската държава им помага. Но още една дума искам да кажа. Газта.
понеже говорихме за Украина, говорихме за Русия, имаме Виктория Нуланд. Знаете, че тя играе огромна роля в нашата част на Европа по политически въпроси. И Илко Желязков. Той изглежда, че заради Пеевски е ударен, но по-скоро на мен ми се струва заради нерешените проблеми и неизградената газова връзка с Гърция, където той беше свързан и имаше дълго присъствие в енергетиката. Мисля, че това е основната причина той да бъде изпраскан. Мислите ли, че опраскан или изпраскан, ако използвам тази популярна и подходяща в случая дума, заради това, че имаме руска 3 милиардна тръба, пък нямаме американска реверсивна много години с Гърция? Вижте, това, че нямаме... Сега, темата е дълга. Правителството, което си отиде, допусна България от енергиен хъб на Балканите, страна важна за Турция, страна важна за транзита на газ, да бъде заобиколена практически, да стане едно трасе за поток, който ни лъжат, че не е руски поток, а бил балкански. И резултатите са видими. България сега е зависима от много сложна геополитическа, ма много сложна от геополитическа и икономическа конфигурация по отношение на природния газ. И веднага говорим за увеличение на газта и губи пари от транзита на газ. Тези въпроси, които днеска поставяме обаче, свързани с доклада на Държавния департамент, много се извинявам, а ние си ги знаем от години. И те са виждат и като видите доклада за автомагистрали АД. Как 10 години ни лъжат, по-малко, айде, 3-4 години ни лъжат, че държавна фирма строи пътищата, което не е верно, защото тази държавна фирма нямаше капацитет, никога не е имала и целта на създаването беше да бъде използвана като политическо прокси, т.е. институционално, извинете, по-лесно да бъдат вкарани държавните пари в определени частни фирми. Добре, аз не съм човек, който ще каже кои са частните фирми, които трябва да работят. Въпросът е обаче, че от много години се създават модели на управление за източване на публични средства, практически за използване на държавата в частна полза. Това се вижда на всички институционални нива от установения политически модел на управление в последните 4, 5, 6 години. Нали? Не съм склонен да приписвам всичко на ГЕРБ, това не би било честно. И сега толкова мини излизат в толкова сектори, че практически ние ще се занимаваме предимно и само с скандали и ще се фокусираме върху конкретни хора. Ами да, това, че се вадят данни за корупция всеки ден, пък се опровергават от едната и от другата страна тази битка, която наблюдаваме, в този момент появата тази американска намеса представлява ли подкрепа за служебното правителство и Румен Радев, който говори и атакува ГЕРБ отдавна по тема корупция? И американците предоставят ли му тази възможност той да се окичи с потвърждение от тяхна страна на практика? Не. И зашлевяват ли ГЕРБ? Нека да кажем, че подготовката на подобно разследване изисква много повече време. Големият въпрос, разбира се, не е в това дали някой иска да подкрепя Румен Радев или не. Големият въпрос е в това как разчитаме тези сигнали. Да, въпросът е за последиците. Дори целта да речем нов ред. Очевидно Румен Радев е бенефициент. Очевидно тези, които протестираха срещу Гешев в прокуратурата, Пеевски и който вие кажете, са бенефициент. Те казват, ето това, което не искаме, американците се оказват. Нещо много важно има за Румен Радев. Вижте, той беше поставен под кръстосан огън от всякакви жълти медии, от цялата репресия на изпълнителната власт няколко години. И накрая победи. В политическия смисъл на думата той победи. Но президента Радев, аз съм десен човек, аз не му симпатизирам политически. Той каза нещо много просто. Трябва да има парламент, не трябва да има служебно правителство. Второ особено. Така че в тази ситуация, сегашната е уникална, президента Радев е победител. Господин Гълбов. Нека да кажем това, че институционалното противопоставяне започна от Румен Радев. Миналата година, всъщност хората, които излязаха на улицата, повтаряха това, което им казваше Румен Радев. Така че вчерашното изявление, например, на говорителя на правителството за това, че започва институционална война, звучи много нелепо, защото тя започна миналата година. Така че, онова, което ми се струва много важно в момента е да е ясно, че институционалното противопоставяне руши демократичния стандарт за избор на българските граждани. Ние нямаме в момента, и това е големия проблем, ние нямаме в момента алтернативен тип заявка на
авторитарен модел на управление. Напротив, имаме много по-изявени авторитарни претенции. Големият въпрос е, че българските граждани, ние сме на 38 дена от избори, големият въпрос е, че вниманието на българските граждани не трябва да бъде отклонявано в подобни институционални пререкания, за да могат те да излязат и да гласуват, защото това е единственият начин да спрем сценарий, в който да ни се представя, че някой подкрепен. А тук стигам до един въпрос, който тези дни си задавам. Дали ако Цецка Цачева беше президент, щеше да е много по-здравословно за институциите и за отношенията между тях? Дай да не намесваме Цецка Цачева. Извинявам се, да не намесваме Цецка Цачева. Сега, понеже господин Гълов спомена изборите и вчера вие говорихте Централната избирателна комисия. Аз смятам, че час по-скоро Централната избирателна комисия трябва да разкаже. Вчера говорихте за машините. Сега трябва да разкажете за флашката. Малко сменяме темата. Флашката, като се извади от машината за гласуване, как стига до оня компютър в районната избирателна комисия? Кой носи флашката? Ще направим отделен разговор. Ако идва от чужбина, например. Там тръгнахме от Съединените щати. Връщаме се на Съединените щати. Да, това е тема. Тази тема е наистина по-важна от кой е печеливш днеска. Защото ситуацията е динамична. Всъщност тази реплика за войната между институциите е изречена вчера и от говорителя на правителството е заради скандала, който се получава между прокуратурата и МВР и Бойко Рашков с назначените опита да направи проверка за подслушване и проверка пък на проверяващите. Това във връзка с предишната тема как се вписва? Ще си позволя друга гледна точка. Защо се притесняваме от война между институциите? Извинявайте, ама без президента Радев последните години това, което се случваше в институциите, приличаше на уйдурма, както казваше бившия премиер. Всички са съгласни и доволни. Бюджета се разпределя на страната, няма проблеми никакви, всичко върви. България е най-хубавото място в света, справя се прекрасно с кризата. И се рисуваха едни такива картини, които ги помним от зрелия социализъм, дето нищо не вървеше добре, а пък всичко е прекрасно. И сега изведнъж тази конструкция се случва и хората почват да виждат, че някой ги е лъгал. Извинявайте, в тази ситуация какво да правят някакви институции? Ако някой вижда, че нещо не е наред, какво да каже? Нали, не можеш да си мълчиш, за да някой да не ти каже, че има институционална война. Ето, вижте, примерно, евродепутатите от ГЕРБ. Значи, допреди една година пищяха от партия ГЕРБ как еди кой се оплаквал на Европейската комисия. И какво сега 6 души пишат писмо на султана, само че там няма султана, разбира се, и казват, при положение, че тия хора много добре знаят, че има национална държава, че вътрешно политическите въпроси са вътрешно и плачем пред Европейската комисия, се оплакваме от служебното правителство и президента. Извинявайте, за какво става въпрос? Смисъл, историята просто. Имаме 12 години управлява ГЕРБ, те са назначили всичко навсякъде в тази държава. Един човек да махнете, изглежда като преследване на ГЕРБ. Нали, защото то други няма. Така че, нали, малко е преувеличена. И понеже сме в предизборна ситуация, малко са ГЕРБ, нали, малко повече преекспонира тази цялата история. Не е края на света всичко това, което се случва. Сега се е случвало и преди. Не можем да бъдем изненадани, че едните правят така и другите им отговарят по същия начин. Не можем да очакваме по-различно поведение от хората на ГЕРБ. Повечето от тях са свикнали да живеят под сянката на Бойко Борисов. Повечето от тях са станали каквито и да са, само и благодарение на Бойко Борисов. Те даже нямат и принос в създаването на ГЕРБ. Други хора имат принос в създаването на ГЕРБ. Други хора имат принос в създаването на публичния образ на ГЕРБ и на Бойко Борисов. И сега те са изненадани, че им се случва, че някой ги критикува, че някой не ги харесва. Не е края на света, но това е хубаво и за тях, и за демокрацията. Може ли съдбата на НДСВ да се повтори или не? Не, ГЕРБ не е политическа формация от типа на НДСВ. Зад ГЕРБ повече от тези 12 години стоят около 1 милион български граждани и то устойчиво. Това, че ГЕРБ е партия на властта, е очевидно. Въпросът е дали след като ГЕРБ не е на власт, българските граждани ще продължат да следват тази партия. Но това е по-скоро вътрешно партиен проблем. Искам да се върна към европейските институции. Под егидата на Румен Радев през последната една година публичният образ на България беше рушен систематично. Европейският парламент прие една абсолютно скандална резолюция по отношение на България, в която освен откровенни неистини, фигурираха и лични доноси, интересите на една евродепутатка от един български черноморски курорт.
Големият въпрос е в това, че когато сме готови да жертваме публичния образ на България, няма защо да се изненадваме, че подобен жест може да бъде направен и в обратната посока. Така или иначе, публичният образ на България беше ощетен не само от тази резолюция, една серия от публикации в чуждестранни медии. В шкафчето ли? Ами да, айде нека да се върнем на тази прослужбите. Ами то не стана ясно, това дето е в шкафчето, откъде? Той застана зад източника на тази информация. Защо една година българското общество се върти около шкафче? Първо беше чекмедже, след това станаха чекмеджета, след това шкафче. Аз очаквам да станат гардеробчета. А защо няма ясен отговор? Знаете ли защо? Ами защото е номер, защото е провокация. Защото, знаете ли защо? Защото на шкафчето нямаше книги, записки по българските въстания, българска класика и затова ще имаш и други неща. Хора, защото така е българската политика последните 15 години. Нали? Как? Е такава. Шкафчета, мавчета, квази-институционални войни, олигарси, политици като мажоретки, желание да е мажорет на политиката и така нататък. Това обаче и с вчерашния акт от Америка и всичко, което се случва в държавата, свършва, слава Богу. Идва нещо свършва по-добро. А мен ме притеснява изречението, че не се съобщава кой е действащ, имало действащ политически лидер, който е взел подкуп и пише от кого? От Васил Божков. И някак си изглежда, че един такъв човек може да е зависим, притискан и турмозен. Не може американската държава или Европейската комисия или който и да е партньор сега да сочи с пръст чак толкова, нали, за виш политически лица. Има българска прокуратура избрана. Да, това е намек. Има българска прокуратура, има органи на реда, които са избрани за това, усвояват бюджети, получават заплати и трябва да свършат нещо срещу това. Или да кажат, да излязат и да кажат, протестираме всичко, което казва Държавният департамент и Америка, не е верно. Нека да го кажат, ако не е верно. Защото тогава неща ще изглеждат по друг начин. Нека да кажем нещо ясно и просто. Държавният департамент или американските служби не действат самостоятелно. Те са действали в сътрудничество с българските служби. Голяма част от тази информация е получена от българските служби. Така че представата за това, че добрата учителка е дошла за да ни се скара, е недостоверна. Как така? Нашите служби подават информация на американските? Естествено. Информацията за тези хора, за тези фирми, не е набирана единствено и само от американски служби. Става дума за партньорска мрежа от служби, в които те обменят информация. Така че опита да се противопоставят българските институции на това е некоректен в най-малко. Най-малко, защото... Човек, който е работил в ДАНС, този Илко Точно така. Само че срещу останалата част от имената вече има повдигнати обвинения и по тях вече се работи. Така че, отново казвам, много важно е внимателно и трезво да се погледне как стои тази мрежа от 64 фирми. За една и съща мрежа ли става дума? Ага. С кои други мрежи е свързано? Корупцията е процес, който се развива в мрежа. Корупцията не е подкуп. Ако имаме автентично желание да се противопоставяме на корупцията, трябва да следим тези мрежови връзки и зависимости, които изгражда корупцията. Големият въпрос е, че аз не съм убеден, че в българското общество има автентична нетърпимост към корупцията. Това е какво иска големия си, проблем. Пак. По някакъв начин, че общество идват нови поколения. Да. Аз продължавам да държа на тезата си. Идва по-добро, идва положителна промяна. Както виждате, самия ГЕРБ се променя. Бойко Борисов, който има най-така добър политически усет, той подменя хора, той се променя. ДПС се промени. Очевидно в дясно партията на Слави Трифонов, другите партии, Демократична България, които също са бенефициенти от всичко, което се развива, и те се променят. Нещо ново се случва. Промяна или, сега тук въпросът идва, или подмяна? На власт не беше българското общество, бяха конкретни партии, които са излъчвали конкретни хора. Няма нужда да говорим с имена. Имената са посочени. Тези хора са били кандидати за депутати, назначавани са в институции от конкретни партии, от тяхните политически лидери. Ако продължаваме да замитаме конкретика, която изисква работа на прокуратурата с политически анализ, нито политически анализ ще се случи, а прокуратурата ще си излезе от функцията и ще вкараме там, където ни е работата. Има достатъчно данни вътре в България за разследвания. Няма нужда някой да ги носи отвън и прокуратурата е тази, която сега трябва да отговори на обществения натиск. Тя избирателно ли действаше или не?
Не мога да ви кажа аз сега да излизам и да казвам какво е правило и какво не е правило прокуратурата. Аз нито имам капацитет, нито съм авторизиран да го правя. Казвам обаче едно нещо. Обществото очевидно не харесва работата на прокуратурата и има претенции към нея. Това се вижда. Господин Гълъбов. Това се вижда пред съдебната палата. Аз твърдя, че големият проблем е в това. Повече от 17 години се занимавам с изследвания на корупцията и съм категоричен в това, че в българското общество няма критична маса от хора, които автентично да изпитват нетърпимост към корупция. Нямаме взрив на някакви антикорупционни нагласи. Погледнете индекса за възприятие на корупцията на Transparency. То от 20 години стои в плато. То е замръзнал. Ние имаме общество, което е привикнало толкова с корупцията, което е толкова убедено, че корупцията е навсякъде, че няма енергията да се изправи и да и се противопостави. Не съм сигурен, че 30 годишните и тези под 30 въобще имат товато и да е толерантност към корупцията. Те нямат и представа какво е корупция. Ма те и не искат да имат представа и казвам, че те идват. Аз ви казвам, че те идват и вие го знаете. Поколението Z идва, няма друго. Промяна идва и това. Тези хора, за които пише в американския доклад, това е миналото вече. Да погледнем към утре. Днешния ден трябва да видим как ще проведем честни избори и как се оправяме с пандемията. Това е най-важно. А разбира се, политиката, която днеска е предизборна, тя всеки ден се дискутира, ще има сбивания и сдобрявания. Вчера видяхте, че Гешев праща одобрително писмо на Бойко Рашков. Сега да видим Рашков какво ще му отговори. Например, всеки ден ще има едното или другото. Тук не бива да се... Не бива да смятаме, че е станало чудо. Разбира се, Митко е прав, като казва, че имаше едни 10 години, където всичко по студията и на улицата и в партийните централи вървеше някак се кротко, договорено. Нали ли така поне изглеждаше? Ами, вече е различно. Случи се това, което е било преди 20 години, преди 30 и така. Напомня. Вижте, модела на обожествяване на политическите лидери, модела на централизация, модела на такава иерархия, той, разбира се, когато става въпрос за власт, той е неизбежен, но като културна промяна той не стои вече. Идват други времена са на дневен ред, нямаме време да го говорим, иначе абсолютно се разбира, че съм съгласен с господин Гълъбов. Нали? Такава е ситуацията в българското общество, но това не означава, че трябва да стъпваме и да чакаме културния модел да доминира и никой нищо да не прави. Вижте, ние нямаш да сме член на НАТО, ако конкретни хора от конкретни партии нямаше да сме в Европейския съюз, ако не бяха настъпили педала на гъста, не бяха постигнали политически консенсус и не бяха убедили обществото да върви натам. Който си мисли, че това е лоша посока, да погледне Грузия, да погледне Украина, да погледне Северна Македония, да погледне Сърбия. Да. Ако там е хубаво, нали? На финала една кратка прогноза, колкото и да е рано, всъщност може и въобще да не е рано, дали ще се стигне до излъчване според вас след изборите на редовно правителство с партии на протеста и БСП или нещо друго се готви? Имате ли така най-силна степен на вероятност с прогноза? Нека да кажем, имаме проблем, защото действията на служебното правителство деформират предизборната кампания. Служебното правителство играе в тази кампания. Най-вероятно ще имаме 8-членен парламент. Най-вероятно ще имаме по-сериозен проблем при изглобяване на управляващо мнозинство. Може би за това Румен Радев предпочете да скъси мандата на този служебен кабинет само на 2 месеца, за да си запази възможността при несъставяне на правителство да създаде още един служебен кабинет. По-важно е да проведем добре изборите и всички да признаят изборните резултати. И не е задължение нито на Румен Радев, даже и на служебното правителство, освен техническата част, а е задължение на политическите партии тези, които са излъчили ЦИК, да организират честни и свободни избори. Това е голямото предизвикателство днес. Служебното правителство не играе в изборите, това е теза на ГЕРБ. Що се отнася до всичко останало, абсолютно съм съгласен. В следващия парламент е важно най-голямата политическа сила да разбере какво се случва и да може да създаде управление, да даде просто политическа платформа. Няма време да го коментираме този въпрос. Благодаря ви много. Димитър Аврамов, Антоний Гълъбов, Мирослав Севлиевски. Продължаваме след малко с още теми.